Здравей! Това е нашата скромна церемония по награждаването на победителите от първото състезание на videoboxer.com, което се проведе през месец януари 2010 година. Едно състезание за аплодери, което ти спечели. Твоят никнейм е Lord Dennis. Би ли ни казал как разбра за това състезание? Разбрах го посредством отварянето на сайта, което се случи след като мой приятел ми каза, че той вече съществува. Ти го открил в интернет? Да го разгледам, след което няколко дена по-късно разбрах, че има и такова състезание. Какво си помисли в първия момент, когато видя това обявено състезание за награда? Помисли си, че е интересна възможност, към която мога да се включа. Тоест, това, което видя като награда те привлече, стори ти се атрактивно? Да, доста добре. Кое беше най-голямото предизвикателство да се състезаваш? Кой беше най-голямият ти опонент? Най-големият опонент? Времето, може би. Тъй като се успя да се включи малко по-късно в състезанието. Трябваше да качиш много видеа за много малко време. Да, и нямах много време, но с крайна метка успя да се преборя. Да, при всички положения ти се справи и стана победител за месец януари в състезанието на videoboxer.com за аплодери. А ти с какво се занимаваш? Когато не си в интернет, когато не качваш видеа? Освен, че съм ученик и съм се включил в различните бизнеси на баща ми. Какви са те? Първият, в който успя да се включа, е нашият хотел, който е в Слънчев бряг. Как се казва хотел? Казва се Polo Resort. Намира се на Какао Бич, е доста интересно място за млади хора. Това е супер. Какъв друг бизнес? Другия бизнес, в който съм се включил вече отскоро, е някаква преработка и всякакви възможни разфасовки на пилешки заготовки и продукти. Каква е търговската марка на този бизнес? Polo Commerce ООД. Супер. Ти спечели нашето състезание за този месец, но сега ние ти даваме една допълнителна възможност. Като победител ти няма да участваш в следващото състезание, в състезанието за месец февруари. Разбира се, съвсем спокойно би могло да се включи в състезанието за месец март, но сега през февруари ние ти даваме една допълнителна възможност. Ние създадохме една специална подкатегория с твоя никнейм Lord Dennis в нашата категория Winners, където ако качиш 10 000 видеа, ще спечелиш още 300 лева от нас. Привлича ли това като възможност? Да, разбира се. Значи ще участваш отново? Да. Добре, какво би пожелал на тези, които ще се състезават в състезанието за аплодери през месец февруари? Мога да им... Какво би ги посъветвал? Да, да ги посъветвам да не си губят времето и да ползват колкото могат повече, тъй като е доста добро предложението. Супер, затова сега не остава нищо друго, освен аз да ти дам нашата награда. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Тъй като наградата за този, който вземе първо място в нашото състезание за аплодери в видеобоксер, обявената награда беше 999 лева, сега ти ни дължиш 1 лев. Мога да го получим. Благодаря. Честито. Благодаря. Нашето състезание е за аплодери в videoboxer.com за месец януари без спечеление на Lord Dennis, но ние решихме да дадем една втора награда на най-добрия му опонент. В случая това е юзер с никнейм Бъки. Аз имам един въпрос към него. Защо не успя да победиш Lord Dennis? Не ми достигна времето да кача достатъчно. Времето беше фактор, така не? Да. Предполагам, ти се състезаваш и през месец февруари. Да. Това е страхотно. Кое беше най-сериозното предизвикателство в това да се състезаваш за аплодер в videoboxer.com? Кое беше най-трудното? Нямаше нещо особено. Лесно ти беше да поделеш видеята, да ги качиш. Добре, това е супер. Това, което решихме ние да дадем на теб пънки като втора награда, са едни 600 лева. Заповядай. Мерси. И се надяваме в следващото състезание ти да победиш. Ти желаем късмет. Мерси.